С надежда за съставяне на кабинет Николай Денков покани партиите на разговор в парламента. Срещата обаче отказаха от ГЕРБ СДС и ДПС, а Възраждане не бяха поканени. Поставя въпросите върху какво трябва да се концентрираме тази година, като национални цели, които могат да ни обединят. За момента ние имаме 109 народни представители, докато приемането на законите, които са необходими за изпълнение на тези задачи, изискват мнозинство. Сред приоритетите, представени на срещата, бяха гарантиране на националната сигурност и върховенство на правото. Макар и да присъстваха на срещата, от левицата бяха категорични, че няма да гласуват за проекта на декларация. Причината – разминаване в някои от политиките, както и недоверие в предлагания метод на управление. Беше лансирана формула за правителство на малцинството, формирано от две партии или две групи, две формации, които съвместно имат по-малко от една трета от народните представители. На нас ни се струва, че една такава формула в най-добрия случай ще направи такъв тип правителство, зависимо от случайни мнозинства, и ще удължи политическата криза, вместо да я разреши. Трябва да си даваме сметка, че в този парламент такава е конструкцията, че вероятно, ако изобщо би било възможно излъчването на правителство, то ще попадне по един или друг начин в ситуацията, описана от господин Вигенин, т.е. да не може да разчита на стабилно мнозинство. Академик Денков отбеляза, че основните различия с левицата са изборния кодекс и позицията спрямо войната в Украина. Крайна сметка, Социалистическата партия не затвори до край вратата за диалог с промяната. Български възход обаче също имаха своите обструкции. Считаме, че тази декларация дава основа за начало на разговор, който би бил ползотворен. Най-малката партия заяви, че до петък ще е готова с позициите си относно документа. А въпреки призивите, ГЕРБ СДС и ДПС остават категорични, че няма да гласуват за декларацията и проекто кабинет на академик Денков. Лидерите не отидоха на политическите партии. Показва и отношението, и изолацията, в която са изпаднали. Самия начин, по който се предлага този документ, и го разисквахме сега след обеда с изпълнителната комисия, е несериозно. Той е обречен на неуспех по начина, по който се предлага. Още утре може да стане известно дали парламентът ще допусне проекторешението на Продължаваме промяната в пленарна зала. Това ще се разбере от програмата, която Народното събрание си гласува.